Днес в рубриката Портрети на лекари ще ви срещнем с една прекрасна млада дама, която е избрала стоматологията за свое призвание. Защо точно стоматологията? Ще попитаме доктор Петя Иванова. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че сте наш любезен домакин в тази така доста бутикова и стилна клиника. Имам усещането, че по принцип признавам се, аз винаги съм имала страх от стоматолозите, но пристъпвайки прага на вашата клиника, някак си се почувствах много спокойно, защото всичко изглежда много красиво и предразполага. Но вие как се насочихте към стоматологията? Това е труден избор според мен. Труден е, когато го мислиш. Аз не съм го мислила, защото това ми беше детска мечта. Нямам представа откъде ми е дошло като идея, но от както се помня от дете, като ме питат какво искаш да станеш, аз отговарях за зъболекар. Значи никога не сте имали страх от зъболекарите? Не съм имала и не съм си представила, че ще работя нещо различно. Добре, нещо, което е много важно за нас като здравна медия, а предполагам, че и за вас като медицински специалисти, е профилактиката. Това е една тема, за която малко се говори, но всъщност е изключително важна, защото имайки превенцията, имайки профилактиката, ние като здравна медия смятаме, че няма да има толкова болесни състояния. Та в този ред от мисли, ние като българи, като хора, като нация, станахме ли малко по-отговорни към здравето си? Труден въпрос, честно казано, защото бих казала, че сме на двата полюса. Има доста хора, които неглижират поддръжката и здравето си, но така се радвам, че поне нашите пациенти успяваме да ги мотивираме достатъчно добре, за да могат те да станат отговорни и да поддържат зъбите си много добре. А лесно ли се възпитава, така да го кажем, това в пациентите? Защото всъщност, ако ние като възрастни се вслушаме във вашите съвети и наистина започнем да посещаваме профилактични прегледи, съвсем логично е ние да го предадем и на нашите деца. Да. Ние успяваме. Нямам представа, нали, дали навсякъде се получава, но при нас се получава, повечето пациенти започват с профилактиката, почистванията на зъбен камък и всичките тези съпътстващи процедури, които са в началото на което и да е лечение. Първо трябва да имаме чиста среда в устата. Успяваме да го направим така, че те да бъдат отговорни към това нещо, да следват съветите ни, да не си пропускат часовете, за да може да се проследяват. А най-хубавото на това е, че да, предават го и на децата си. Децата свикват с тази обстановка и много по-спокойно се чувстват при заболекаря. И освен това, ако има някакъв нов проблем, той се хваща много в началото. Това е изцяло концепцията на профилактиката, да можеш да хванеш процеса в началото, преди да се задълбочи, тогава много по-лесно може да се реши, много по-безболезнено и бързо. И това важи за всяка област на медицината, разбира се. В предварителния разговор вие ми споменахте, че се занимавате и с деца, но по-скоро се занимавате с децата на ваши пациенти. Виждате ли някаква разлика от тези хора, от тези малки същества, които идват при вас с родителите си, които вече са ваши пациенти и са научени наистина да се грижат за устната си хигиена? Просто виждам доверието, тъй като родителите вече имат доверие към нас и те затова и поверяват децата си на нас, защото не имат доверие. Това е в основата на разликата. А децата винаги са много предпазливи с нови неща, особено свързани с лекари. И така, митовете по заболекарите са доста. По-трудно ли се работи с деца, защото ние сме си говорили в нашите предавания с много лекари-стоматолози, които казват всъщност, че на моменти осъзнават и си дават сметка, че децата са по-стриктни в изпълнението на всички препоръки, които вие като специалисти им давате. Значи, най-трудно е да се спечели доверието на детето. Там нататък нещата са лесни и да, изпълняват и ни помагат много.